Здравейте! Вие гледате канала Имоти с Митко БГ. Къща на село или селска къща. Така, започваме с едно. Каква е целта на покупката? Много важно при покупката на къща е да определите целта, с каква цел я купувате. Дали ще живеете в нея целогодишно или ще я използвате като вила. Вила, което значи, че ще ходите там от време на време. Именно това определя основните характеристики и разлики между двата типа имоти. Ако ще я ползвате като вила, това означава, че няма да живеете там постоянно. Ще ходите през зимата или за по-дългите почивки през лятото. Така че за вас тя ще бъде, така да се каже, не често посещаема, не целогодишно, не постоянно. Достатъчно е примерно там да имате основните неща, като двор, лесен достъп и необходимите удобства за прекарване на 2, 3 или 4 дни, дори може малко повече. Или както е модерно да се казва сега, за един дълъг уикенд. От петък на обяд до понеделник сутрин. Но, ако планирате да живеете в тази къща целогодишно, тогава е необходимо да разполагате с всички удобства за постоянен живот. Ако имате деца, трябва да има училище или детска градина наблизо, медицински център, магазин за хранителни продукти. Също така е много важно да има комуникации, възможност за интернет. В някои от селата, макар и близо до София, няма тази възможност, дори няма покритие на мобилните оператори. И така, изяснете целта и вашата лична представа за имота. За целогодишно живеене е необходимо също така да имате съседи, и то от чисто практична гледна точка. Малко са хората, които биха живяли целогодишно в гората, например. Не, че няма подобни интересни решения за съвременни семейства, но те по-скоро са изключения. Лично аз препоръчвам да се придържаме към умерените и реални неща, а не към екстравагантни и, честно казано, граничещи с безумие някой път. Но така, продължаваме по-натам. Второто важно нещо, това е вие да бъдете наясно, че поддръжката на къщата, без значение целта, за която ви е необходима, е скъпо удоволствие. Запомнете го. Ако в един апартамент на всеки 10-15 години правите ремонт на банята, боядисване, подмяна на някои мебели, то при къщата имате същите тези разходи. Плюс допълнителни разходи за външната част на сградата и за двора. Това включва косене на трева, премахване на дървета, поддържане на градинка, пътеки, цветя или зеленчукова градина. Трето важно нещо, изключително важно при това, е път, ток и вода. Звучи изключително елементарно и изключително пренебрежително. Тези особено важни фактори при покупката на къща на село, разбирайте селска къща, или в малко градче близо до столицата, често се подценяват. А именно тези три на пръв поглед обикновени неща могат да ви създадат стотици главоболия и дори да убият романтиката в семейството ви. Нека ви разкажа за тях. Тъй като за 15 години съм продал доста къщи около столицата и съм се изблъскал с много неща, ще ви кажа накратко. Токът. Не осъзнаваме, че това е едно от нещата, които приемаме за даденост, а всъщност не е. Когато купувате къща, питайте съседите дали често спира токът и колко бързо го възстановяват. В много български села дори през 21 век напрежението е ниско, токът е слаб и не е както в града. Не са редки случаите, когато при авария тя не може да бъде отстранена, запомнете, с дни. Помислете какво ще правите тогава. Да, ще запалите колата и ще си тръгнете, но ако това се повтори следващия и последващия път. Добрата новина е, че има фотоволтаични системи, но това е допълнителна инвестиция, която вероятно не сте планирали веднага след покупката. Затова проверете доколко е възможно още преди да купите любимата си къща. Водата. Това неизмерно богатство на планетата. Знаете, че човешкият организъм е съставен от почти 70% вода. Но едва когато тя спре, разбираме колко е ценна и колко е важна, особено питейната вода.
Много често в селата и в малките градове това е сериозен проблем. Понякога почти неразрешим. Продавачите винаги ще ви уверяват, че има вода, че идва от еди кои си тръби или еди кои си резервари. Отидете до чешмата и просто завъртете крана. Ако има кладенец, вижте дали има вода вътре. Питайте дали през лятото водата или налягането намалява. Запомнете, много често по селата това е много сериозен и реален проблем. Изключително неприятно е както зимата, така и лятото да нямате течаща питейна вода. Няма да издържите и един ден в любимата си къща. Повярвайте ми. Не забравяйте, че където няма вода, въпросът с канализацията също е много сериозен. Проучете къде досега е отивала отпадната вода. Това може да е септична яма. Под септична яма не разбирайте някаква сложна механизация или някаква сложна технологично изобретение. Това е просто дупка в единия край на двора или тръба, изведена към най-близката рекичка. Точка, така е на село. Задължително питайте собственика, той ще ви каже. Ще сте истински щастливец. И ще бъдете като човек, оцелил шестица от тотото, ако в селото има канализация. В България селата с канализации мога спокойно да кажа, че се броят на пръсти. И сега, пътят. Толкова елементарно и уж нещо много ясно, но всъщност е много сериозен проблем за селата. Разбирайте, когато в дъжд или сняг не можете да стигнете с кола до дома, не е проблем, ако сте там за ден-два, ще оставите колата, ще направите 200 крачки и както се казва, това ще бъде един неочакван фитнес сред природата. Но ако това е всеки ден, ако живеете на място, където не може да се приберете нормално, уморени след работа, с деца в колата и пак ходите пеша за фитнес. Моля, още на втория ден ще ревнете като гладен лъв в гората. Достъпът до имота е много важен въпрос, върху който вие трябва да помислите и да прецените на място. Гледайте внимателно. И така, четвърто нещо. Стигаме до състоянието на самата къща. Някои от къщите, въпреки своята възраст, 20, 30, а дори 40 години, а има и повече, имат изключително здрава конструкция, която е с подходящи поправки, може да се използва още много дълго време. Но има и къщи, които поради една или друга причина имат компрометирани покриви, стени, зидове и други важни елементи. Ремонтът им може да струва много пари, а понякога видимите или скритите проблеми могат сериозно да застрашат здравето ни. Ако искате да си купите нова къща, строена в наши дни, естествено е да очаквате състоянието и да бъде много по-добро и да нямате тези проблеми. Въпреки това, има много спорове между архитекти, инженери, конструктори, кое е по-качествено, дали къщите строени през 80-те, 90-те или съвременното строителство. Старите къщи обикновено са градоред, т.е. няма плоча между етажите. Такова е било строителството, характерно за 19 и началото на 20 век. Може да се използва още много дълго време, но има и къщи, които поради една или друга причина имат компрометирани покриви, стени, зидове и други важни елементи. Ремонтът им може да струва много пари, а понякога видимите или скритите проблеми могат сериозно да застрашат здравето ни. Ако искате да си купите нова къща, строена в наши дни, естествено е да очаквате състоянието и да бъде много по-добро и да нямате тези проблеми. Въпреки това, има много спорове между архитекти, инженери, конструктори, кое е по-качествено, дали къщите строени през 80-те, 90-те или съвременното строителство. Старите къщи обикновено са градоред, т.е. няма плоча между етажите. Такова е било строителството, характерно за 19 и началото на 20 век. 5. Документи и граници на имота. Преди да правите каквото и да е плащане, депозит или както искате го наречете, попитайте и поискайте да видите документите и границите на имота. Разбира се, нормално е собственикът да не желая да ви ги даде, но поне може да ги погледнете на място. Това е нормално нещо. Много често се случва човека, който ви отваря къщата, да няма нищо общо с имота.
Не са редки случаите, когато къщата не е нанесена в кадастралните регистри или когато видимо тя е 150 квадрата, а в документите пише 50. Това е напълно нормална практика при много имоти около големите градове и по-малки селца. С цел да плащат по-малки данъци, на времето разбира се, хората са правили малки проекти и по-скоро са използвали типови такива или те са строили много повече, отколкото имат разрешение. С цел, разбира се, да се плащат по-малко данъци. Но това вече не е толкова обезпокоително. Има начин да се извадят документи, така наречения документ удостоверение за търпимост, за разлика в квадратурата, стига тя да бъде строена преди 2001 година. Но бъдете внимателни, не всеки имот може да получи такъв документ. И най-важното, документът за търпимост не озаконява къщата. Запомнете го много, много, много добре. Той само я прави търпима, т.е. не може да бъде премахната в бъдеще, но няма да може да строите върху нея. Т.е. ако тя е на един етаж, не може да направите 2, 3 или колкото си искате нагоре. Каквото виждате като къща, това е. Разбира се, винаги може да направите беседка, навес или нещо преместваема, лека конструкция около основата на къщата. Ако харесате имот, вземете със себе си доверен човек, брокер, консултант или специалист, който работи в тази сфера. Не си мислете, че знаете всичко и не слушайте собственикът, който ви уверява, че няма проблем. Не забравяйте, целта на продавача-собственик е да ви продаде имота. Него го интересуват единствено вашите пари, а не вашите красиви мечти за двор с цветя и рози под чуруликането на птички. Много, много важен елемент са границите на имота. Не на последно място. Попитайте собственик. Това ли са истинските граници на имота? Продавачите често са толкова улисани от мисълта, че ще получат пари, че без да се замислят ще ви кажат, че оградата, която виждате, всъщност не е истинската граница. Обяснението обикновено е, че дядо му е имал уговорка с съседа за една нива, която разбира се не е тук, а е на другия край на селото. Виждате ли, оградата, която е там в далечината, е поставена 400-500 квадрата по-напред и вие ползвате безплатно еди колко си. И за това нямало проблем. Да, често наистина това е така, но в миналото. Вие купувате имота днес и за вас е важно границите да са точни, реални и доказуеми, както по документи, така и физически на място. Запомнете това. Времето минава, хората се променят, наследници се появяват, а когато имате ясни граници, имате и спокойно бъдеще. Било за строеж, било за мирен живот с съседите. Ако има въпросителни, не се притеснявайте. Можете да извикате геодезисти, те са специалисти и за около 30-50 минути ще ви кажат кои са точните граници на дадения имот. С това моето видео завършва. Абонирайте се за канала и ще се радвам да ви изпращам още интересни неща от света на недвижимите имоти.